И пак си шушукате. Той ви изкара и шумуш. Не сте в роля, това е важно. Шумуш, шушуки ли е това? Да, такова. Дайте си ръка, дайте си ръка. И също лачи петата, шестата, те ще си имат своя движение. Така, това е основно хореографията. Имаме няколко движения да направим в интродукциите и няколко в пантомимата там с текста. Окей? Като цяло, това е което... Айде, още веднъж да го видим. Разбира се. Съсредоточете се. Айде, цялото следващото направо. Всичко. Цялото на Цялата. Да. Ти няма да се обръщаш отзад. Няма да се обръщаш отзад, което прави. 30 секунди за концентрация, всеки да си мине. Всеки да си мине сега, да си го мине. Сега тръгвам от тук, вървем така, отивам там, после това, айде, всеки за себе сега, 30 секунди имате. Приговорете си го. Кога сме, къде сме, после кое? Така, а аз какво правя? Къде хващам? Къде хващам? Кои неща? Ами, къде ще бъдат? Някъде трябва да бъдат нагънати на някакво място, да? Ще ги измислим. Мене се виждат тия къси, искаме ни по-дълги и по-тесни. Така, това ще да започвам. Мене вече да се гори. Елате ви изгорете до тук. Вие ще ги разпределите, краищата. Значи, ти провлачваше на там. Като ходи. На втората част. Тези обаче не трябва да ви пречат, трябва да са назад. Да, скрийте ги сега. Значи, от вашата двойка ти извеждаше плотното напред. А от вашата двойка кой извеждаше плотното напред? Ели. А момичета, вие живеете, кой ще ви сложи да пода? Ще ги деш в раница? Една раница? В раница, добре. Три са в Значи да трябва... В чии раница ще бъдат? Така, ти извеждаш и ти, Никола, извеждате това. Значи как се случва това? Идвате тук, хващате крайчетата и извеждате. Ето така към публиката. Ето така извеждам платното. Следите се разминават целата. Да. Три ще бъдат. Аз като отида на там, вече като съм там и Не, то се тръгва от тук бачка. Въпросът е да го вдигнете тук двете, да си го хванете по едно ъгълче хубаво, не да го изпуснете и да го издърпаш ето така. Нали, отворен така към публиката, може да ходиш назад, но отворен към публиката и малко по-ниско, да не изисква много внимание. И така, тези ефекти долу, акцентите ги чуете къде са. Голямо, втори. Голямо, а първите седят долу. Трети. Голямо, другите седят долу. Вдигаме го. Тук ще е много трудно, затова ни трябва по-дълги, за да могат трите двойки тук да се разминат с отлитането. Добре, начало. Слушаме гонга. Добре, чакайте. Малко ли се чакате? Тук сме и хвали да вкараме тук. Така че, ако искам да сте редовно, искам да сте всички. Тук ще направим един това. Такива работи. И тук за него става
Намеркайте го, хайде, трябваше да сме го завили, музиката свърши. Айде, давай, Три, четири, качва! Няма да мислите какво не е направил другия. Ще мислите какво следва да направя аз. На песента ще правите движение. Ще правите движение във връзка с думичките на песента. А това разбирате, което правите, кой се разминал, после на микрофона пеете. Нали, внимавайте с текста. Много наши. Още веднъж на скорост същото. Цялото от началото до края. Готови ли са всички по местата си? Запомнихме ли? Аз мисля какво следва да направя аз, а не какво не би направила другата. Тука! И чак тогава периферно следя да не бутна някого, да не падна от сцената. Но първо тука! Окей. Саша, ти си някъде. Няма да ще да. Ти се появиш последствие. Последствие. И трябваме точно по средата, на Сашо към масата да има прав тунел. Тук, слушаме много много. Добре, чакайте тук, Само друго да
Добре. И където свършва куплета, спирам да пея, почвам да танцувам. Свършвам да танцувам, почвам да пея. Това го запомнете също. Няма да се сложим движенията, обаче трябва да изглеждате яки. Нали? Много е хубаво, много ми харесва. Просто страхотна. Идеята е страхотна. Разбрахте ли, че маркираме? Максимално се концентрирайте. Песента искам да... Айде начало. Броиш до 3, нали? От първи. Ето на тия болчета, на тук. Също много важно да сега в момент всички да си вдигнем заедно ръката, ръцете и да Бързичко вече да дам, стегнат. Стояте ли трупа? да се почна. Това да се вече. И другото, една друга така. Бай.
Сега, имам едно пренасяне на тежестта. Мога да съм на краката си, мога и да съм на ръцете си. Така, не се фръшките, просто да дам като пример. Мога да си пренасям тежестта така. Мога да вдигна тези, мога да вдигна и тези. Нали? Мога да вдигна само едно, само едно, само едно, само едно. Така, дайте сметка за центъра на тежестта. Нали? За това съм тук. Не си спирайте въздуха, така нищо не става. Отворете малко коленца. Добре. Почувствайте сега тежестта. Да. Към гръбнака ми. Така, значи те може да се пренасят. Така. И сега, ако сложим този крак и го пратиме назад, кой крак? Айде всички се бъде също чрез десния. С десния крак наляво. С десния крак Наляво. Така. в ръцете. И сега какво може да стане? Пренасям тежестта за кратко напред, за да мога да вдигна задния крак и той да се размине тук. Нали така? Това е положението. Така, след това връщам тежестта назад, за да ми дойде тук. След това ми отива пак напред, за да вдигна този и така е хубаво. Това нещо сложно, не? Масата ще падна. Магическа. Няма да падне. Айде да го видим как. О, не. Виж сега, няма да... Чуваш ли? Виж цялото време. Няма да... Така, ето, виж сега, показвам. Значи, аз през цялото време си дишам. Говоря си, мога нещо да изпея. Това не ме притеснява. Просто си редувам крайниците и си сменям тежестта. Нали, за да може това да се случи, иначе ще се чъп. Никакви такива храбрости. Това да не го правя, защото да не са навекли някакви. Да няма да ще разбирате. Добре, айде да опитаме да те не сме десния крак накрая. Отивам на ръчички и плъзвам отзад. Тиш мен, Саше. Защото за ръкамите скоро му беше в това. Така ли ми рече? Да, е сложно това нещо. Тя не се подкосиш. Това е много сложно, ми се струва. Сашо, ще можеш ли да... Просто те правиш прав крак, десен крак. Ти се ли си въртиш? Кой се може? Трудно е. Да, айде да пробвам. Отивам напред, за да подскоча отзад. Но не за сметка на... Връщам се обратно. Пак се връщам напред, назад, напред, назад, напред, назад, напред, назад, напред, назад. Сложно е, няма да мога. Тя може да Така, може да направиш. няма оправдание, пилец и всички веднъж го направихте. Разбрахме ли се, няма оправдание. Имате си вкъщи достатъчно место, в училище, напред-назад, това може да се го направите. Имате една седмица. Сега, на някой може да му е по-удобно с другото кръче. Би трябвало да ви е по-удобно с въртящ се десен. Но на някой му е по-удобно с въртящ се ляв. Пак става. Просто ще ви подредиме